Ето ни. Махнах го. Това е тенис, това е блузата на Соник. Ето готина, пак имаме, как виждате, джобче и преминаваме към следващото. Следващата дреха или находка, не знам как аз да му казвам. Ето ни пак. Ето ме. Ето ни. И това е. Ето тази тениска на Майнкрафт. Това не е тениска, това е блуза. Дълга е, виждате, готина, стилна. Пак ще махам етикет. Ще ви кажа какъв размер е. От Синсай и е 128 см. Сега. Това е тениската. Сега ще махна етикета. Така че ама снимам. Ето ни, махнах етикета. Вижте в пълната и красота на тази хубава качествена тениска. Сега отивам за следващата дреха. Ето следващата. Тениска пак на Майнкрафт. Тениска на Майнкрафт. Сега ще махна етикета. Ето ни. Това е тениската. Няма да има втора част. Той ще ви кажа, но това е предпоследната тениска. Да ви прочита, защото я видях. Пише Survival Mode. Сега аз отивам да взема следващата тениска. По-скоро панталона, ма. Чао! Ето я. Марвел. Яка. Но се чуете какво правих, махаме. Сега ще махнем заедно този етикет. А вие харесвате ли Майнкрафт? Искам да ви питам нещо. Като започвам Майнкрафт поредица, когато стигнем 1000 показани на канала. Знам. Знаем 1000, започвам поредица на Майнкрафт. Това е нашето. Връзки, всичко съвсем нормално. Ако искате още такива видеа, абонирайте се и чао!